Едновременно видях жълто това дърво. Не малко. Беше щупено, затова реших да го отърва от мухите. Така. Определено този модел на фирмата Cold Steel не е най-удачният за сеч, който ми мина през ума, когато го видях за първи път, между другото. Ще ви кажа защо. Рекърва е поставен неправилно и най-удобното място за сечене е точно на издадената част, с две думи, като брадва да се ползва, което губи предимствата на извито или криво или рекърв острие, или както е дъгата. То всъщност не дъга, продължава така право оригиналните кукрита и получаваш тук един ефект с по-леки удари да прави по-големи поражения. Точката на баланса на това е горе-долу тука, тука някъде, а най-правилното място, мъртвата точка, се пада по средата между върха и точката на баланса, което идва горе-долу тук. Позорих се, може и по-добра, ако се помисли малко, обаче като цяло фирмата ги мисли тя железа като оръжие. Това съм се убедил в тези свои думи отдавна. Предимно като оръжие ги разработват. Cold Steel, ще ви обърна внимание на дръжката. Ако беше инструмент за сечене, назад щеше да отебелява, а да е по-тънка отпред или за замахване всъщност. Сечащи удари. Тук е обратно, по-тънката част отзад, отпред е по-дебело, което значи ще дава сцепление при мушкане, примерно. Значи, не съм разочарован, очаквах от това нещо. За толкова голямо острие би трябвало да сече много по-добре. Изморих се, такова дърво съм всяко стотици пъти, а това е почти зелено още. В смисъл, не е зелено напълно, почти изсъхнало, но още има в него сокове. И тук от тази страна специално влизаше много добре кукрито. Но това несъответствие между рекърва, дъгата и мъртвата точка убива направо. На моменти ми се извърташе, защото се опитва да удрям с мястото, което интуитивно те кара да биеш след като си ползвал криво острие. Но просто не стават, то си търси своето и трябва да удреш тук, където го забих сега, за да влиза. И влиза доста брутално, не е дебело или тежко, кой знае колко. Но може и много по-добре, не го препоръчвам като цяло за къмпинг острие, честно да си призная. Най-вече за кеф, как беше там, фън фактор ли, кеф фактор ли, какво го използвахте вие. И за оръжие определено ще си върши работата това, ако замахнеш на средно голямо животно, главата може да му отсече с един удар. Внушително е, доста голямо, не е тънко, но в моя случай представянето не е в тази категория. Малко по друга категория. Както казах вече, като цяло са в друга категория остриетата на фирмата. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Това е от мен.